Прословец. Не съм чувал някъде в театралната репетиция да се използва камерата, може просто да не е стигнала такава информация до мен. Но това е стара моя идея и съм ти благодарен, Жанета, че благодарение на теб тя вече е факт и реалност. От няколко дена ние заснемаме с камерата на Жанета нашите репетиции. И както предполагах, сега вече мога да установя и да го споделя с хората, които гледат този материал, какви са ползите от това. От една страна, както в киното, веднага след кадъра, когато актьора преглежда заснетия кадър на монитора, той веднага сам и с помощта на колегите, и на режисьора, и на оператора, вижда своите грешки и без много обяснения той може да се направи автокорекциите. Подобна е ползата и на заснемането на репетиция. Спестява се време като обяснение, защото човек повече вярва на собствените си възприятия, отколкото на някой отстрани да му говори. Имаме такъв рефлекс на самозащита. Трудно вярваме, докато сами не сме убедени. Пък и може, много често се случва, че този, който иска да ти помогне, не е в състояние да го направи и той те обърква все повече. А когато ти сам видиш себе си, е по-лесно. От друга страна, чисто за режисьора това е много полезно, защото и на него му спестява време. И когато колегата му актьор, той вика, сега виждаш, той вика, ясно ми е, повече не ми обяснява. И това спестява една фигура в репетиционния процес. В случая аз в тази постановка съм играещ режисьор. Това е много сложно, защото от една страна аз себе си не мога да наблюдавам сам, а пък участвайки, аз не мога да бъда и тотално вниманието ми да бъде насочено към колегата, към актьора. И пропускам много неща. И когато вече гледаме след това заснетия материал, аз виждам и него, а виждам и собствените си грешки, които инак никога не бих могъл да забележа, бих могъл само да ги предполагам. Камерата всъщност, може би, ще отмахне необходимостта от тази тъпа професия режисьор. Друго, което искам да споделя на този етап, любима моя фраза от нашите репетиции, от времето, в което работя с Елени и Жанета, с Елени по-отдавна, Жанета по-отскоро, мога да предположа следното, което искам и те да чуят и да осъзнаят за себе си. Докато при Елени нещата се очертават, значи те и двете играят Венета, те са двете венетки. При Елени се очертават нещата, тя да бъде така по-емоционалната, по-първосигналната Венета. Венета, която действа под напора на спонтанните емоции, възникващи в момента или преди това като обстоятелство вече. А ти, Жанета, понеже тя ме слуша в момента, при тебе имаш шанс в тази роля да направиш нещо много интересно, което въобще аз почвам да те усещам, защото ти си малко мъглява така, малко си сфумато и постепенно в работата. Аз ти го казах още онен ден. И сега особено като гледах и материала, защото споделих вече, че когато съм с тебе в репетиционното пространство, не всичко мога да забележа. Ти си рационален човек и струва ми се, трябва да заложиш на тази своя себичност като човешко присъствие, защото от тук може да се получи една много интересна
и рядко срещано присъствие в българския театър и кино като такъв типаж, такъв архетип, какъвто съществува в тебе като презумпция и като заложеност. Ето сега, ако се видиш как ме гледаш, малко български актриси гледат така. Казах вече, докато Елени, тя е по-средиземноморски тип, така, да. При тебе нещата минават през и това е интересно. Сега като пътувах с трамвая и ми възникна даже, виждам те в някаква роля, такъв тип, вероятно, при добро развитие при тебе, в киното, в театъра, на сцената, което ти пожелавам. И липсва ми това в българското кино. Така, прерових цялата си памет и не си спомням за такива присъствия. Пък и въобще дори в световното кино. Това е жената Кобра. Жената, която парализира отсрещния с погледа си и с вниманието си, с фокусирането и так в даден момент го изяжда. Този смисъл при тебе и това, което виждам, че така сега съвсем ембрионално много загатваш, защото е твоя същност до някъде. Ти си спомням, ето сега ще дам един пример от собствения ти живот, когато говорихме за приятелите. Помниш какво ми каза? Какво? Не, това си остава за нас, това няма нищо общо. Добре. Добре. Да. Ами това е. Сега почваме да репетираме, може да спреш.